слагаш газа на камерата, не бе? I am destroyer. Why defuse the bomb, бе? Няма кой да ме бе. От мен ма банаха, брат, не се бам даже! Да знаете. Браво, бе, Мистик Блуд! Браво, бе, човек! Ма тук какво свети за теб? Купил си някаква светлина ли там да имаш? Не, утре се е лампичките от нова година. Но Лебронката си буквално едно към едно Ион Кит. Какъв пък то анимационен герой. Бро, legit. С наглас за плъвите. Е, такива са ми наглас за плъвите, братко. Е, това са ми наглас за плъвите. Ау! Източник, моля! Скажи ми къде фиш трябва да ядеш? По 2 яйца. Къде фиш трябва да ядеш по 2 яйца? Фимел, аз съм сигурен, че твоята приятелка тежи повече от тебе, брат. Нежен, няма да ми лафиш, бе. Разбрали ме, жена, ако таковна един път. Да се впусне към момичетата, които са му по-непознати, а до тогава нямам никакъв проблем. Помщо е сложила чехите на самурай Джак. Когато една кралица в историята се е почувствала... О, скаут. Как е смокал? Това му цели. Какво стана, бе, Корк? Не знам, брат, тя от чата ми майка им е бам, брат. Ще ги тъпти пишлемета в този чат, брат, направо ще ги бан на всичките яйца, брат. Ма какво стана? Абе, Той изканекна. фащам се тук на някакъв трик, брат. Дет ми крашва играта, брат. Бах ти тъпите кенефи смотани, човек. Смоквам пит. Брат, мискликнах пак, бе, от... Шорт. Това вече стана проблем. Помпа тук изрода гаден, бе. Ох, ще се побъркам в тези руснаци. Виж как ме убива, бе, ти гемо! Why defuse the bomb, бе, психопат? Оня път, като ме извикай да дойда от вас, 11 се тръгнах, 11:55 бях прекрил пред вас колата. Я се кишем, азара гери, бактори гери, тики. Ей! Какво става, бе, пич? Исках да наеба микрофона, брат, и да направя малки микрофончета. Какво направи, човек? Гайс, аз съм дед стример, разбирате ли? Аз не ставам, не мога да просто, брат, не мога. Секс с голи какишки! Ела да ми погалиш чурата с добро утро. Джими най-много се спра на чурата и така, че остава мокричка. Чакай ти излезе. Давай, ти си. Той имаш черно под ногтите. Буквално никъде нямам черно под ногтите. Айлин умело използва фаткет. Ме обърна. Какво става, брат? Уникално е. Вой! Чакай, бе! Чакай, бе! Чакай, бе, брат! Чакай, бе, брат! Какво става, бе, брат? Не става по-хубаво. Толкова се бях отпуснала. От мен ма банаха, бе, брат! Не се бам даже! Ала, да, Twitch. Вижте сега, аз нямах нищо общо с това, заклевам се във всичко. Моля ви, пуснете ми аванта само този път.
Прави ли се ви опори? Миско, кажи, прави ли се ви опори на клип, брат? А? И виж, тук нещо за да се прави тарикат, трябва да намята едва, но само виж, за секунди. За секунди вече на земята селен. Много ми се дръска. Надръскам се. Учим да дръскам. Ей сайдом, гайс. Мале, излиза. Шорта. I'm dead. One more. Nice, good job. I am destroyer. Искам мъж, бе, искам мъж, бе! Искам мъж! Няма кой да ме бе! Кой да? Къде бе? Трябва да избегам от него. Йо! Ще ми изпомага, нали? Да, мали. Мали, ти сега стигнахме, сери, моля. Тая малка българска земя. Един човек ни събра, най-добро комюнити по съдба. Евала Зенка, евала чат, евала на всички. Рекорд, който... Ей! Нещо, да! Ей! Брат, нали ще ме да разберем, бе? Свети Петър, ти ли си? Целта ни днеска е да започнем... Какво е смъртта? Смъртта е нещо неизбежно. Кайнда като данъците, ама по-перманентно. Чакайте, че разлях. Така ли, бе? Идите не ги учила така. Защо? Когато нас да напише много ли? Чакайте, че разлях всичко, бе. Чакайте, че разлях всичко, бе. Та откъде дойде с тия балони, бе? Ник, откъде дойде с тия 70 съва, 800 химилиарда съва, бе? Кво би танцуваш с кучето, бе, ти, бе? Кво става тука, бе? Ето го, бе! Ето го жолката, бе. Бате, снимката ми нали ще както добре ли ми? Беби? Харесва ли ти очната ми линия? Печка. Но Ива почва да стигна скоро там, така че Какво време? да я последвате. Порнхъб. Абе, имам въпрос. Тук що го измислих. Леко през джама се вижда, нали? На практика, ако си събор гащи и си залепа газа на прозореца, той понеже е борната, това не е ли цензура, братле? Къпи, че ти става едно хубаво, размекваш се така под душа, топличко ти става и ти се разпива. Аз си бирчки. Не ми каза, че повече няма да го правиш. Ама то това е цял мап, де да играе ли, бе, брат? Аз мислех, че е някакво привио просто... Кой? Кой? Ще ви банна! Чато, Миро! Чат! На, как си? Фак! Чакай, защо?
Чай си ми гръмни компютъра, гайс! Нов Donation Go, купуваме нов компютър. Бал съм го газа, няма сега като пусна всяка нова игра и да гърми компютъра. Събирам 5000 лея и купуваме компютъра на преси, даже не се ебавам. Сега пускам Donation Go. Hello, team! What the heck? О, как ми липсваше това! Would you maybe show your feet on stream? Бах, че любофрена човек. Карат ме да се покажа краката на стрим или ще ма кикнат. Каква е тази игра, бе, човек? Как ми липсваше това? И ми излиза отгоре, че Фики играе тез. Брат, какво се случва? Някаква дет пресича. Браво тея. Изгони я. Браво е моето момиче. Я лай циганина. Лай циганина. Лай циганина. На зелено не ме лови светофара. С 300 карам, с една ръка ги барам. Пускам и мухата, тя ми скача като жаба. Кво стана, изяде ми... Бах ти, нямам една стинка, бе, бате, писна ми на куга, бе. Живея в бедност. 5 български лева. За НАП, 10 български лева за хапване. Картонче от Nice, 100 лева за гориво. Добре. Добре, готови сме. Отделихме за НАП.